До смяната се стигна след решение на Общинската избирателна комисия да прекрати пълномощията на Виолета Желева от БСП. Така на нейно място в Общинския съвет влезе Ангел Ангелов от Коалиция България на регионите. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите. Да се ръководя от интересите на гражданите от община Димитровград и да работя за тяхното благоденствие. От община Димитровград и да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се. Общинските съветници имаха за разглеждане 23 точки от дневния ред. Още на третата се стигна до полемика. Съветникът от местната коалиция Алтернатива на гражданите Иван Евлогиев оспори предложението за носител на националната литература награда Пеню Пенев да бъде избран поетът Петър Чухов. В крайна сметка решението на комисията бе потвърдено и отличието ще бъде връчено на Чухов. Спор имаше и по отношение на залегналото 15% увеличение на заплатите на кметовете на кметства. Според Стефан Димитров, предвиденото увеличение било малко. Днес тук сме на сесия на Общински съвет. Възнаграждението, което се предлага за една част от кметовете, е около 1200-1300, чисто те да получават в края на месеца. То по никакъв начин не е свързано нито с инфлацията, която е в страната, нито с промяната на доходите, които е в страната. Кметът на Димитровград Иво Димов се съгласи, че възнагражденията на кметовете, служителите в администрацията и на общинските съветници трябва да са по-високи. Той обаче припомни, че парите за кметове на населени места са строго целеви и са фиксирани в отделен параграф на държавния бюджет. Димов допълни, че предвиденото от Министерството на финансите увеличение е било в порядъка на 7-8%. В разговорите и в консултациите, които Националното сдружение на общините проведе, както е по закон, с Министерството на финансите, многократно настоявахме и обяснявахме, че ние изоставаме страшно много с тези възнаграждения. Димов поясни, че увеличението до 15% се дофинансира от преходния остатък на общинска администрация. Това са ни възможностите, които ние към този момент имаме, за да можем да актуализираме заплатата. Ние сме богата община. 80 милиона, не 40. 40 хиляди 80 милиона. Що ги делите така, кръчмарската? Защото сте далече от материята за това. Аз искам да обясня на колегите общински съветници. Ма не ти обясняваш кръчмарската. Ние на човек от населението имаме с близо, може би, кмета ще ма коригира, той явно има много информация, по 500 лева повече на човек от населението, отколкото Хасково. И ние на тия заслужили хора, избрали от народа, не искаме да дадем заслуженото. Това е смешно. Благодаря, господин Димитров. Популизма явно тази сесия ще бъде на висота. В крайна сметка докладната с 15% увеличение бе приета. Приети бяха и останалите точки от дневния ред.